От 10 февруари община Казанлък възстанови междуселищните превози. Новата фирма изпълнител започна с стартови разписания по утвърдена маршрутна схема. Договорът за обслужване на общинската транспортна схема по спешна мярка, разрешена от областна управа Стара Загора, е сключен с фирма Детелина Дрита. Община Казанлък изпълни отговорно ангажиментите си в тази извънредна ситуация, причинена незаконосъобразно от фирмата превозвач Комакс Инвест. А от този месец и билета за пътуване до Стара Загора е с нова цена. Тя е вдигната с 1 лев и вече е 5 лева. Увеличението е заради високата цена на горивата. Маршрутното разписание на микробусите до областния град остава непроменено и курсовете се изпълняват в съответните часове.